вярва, че дори под микроскоп да се взираш трябва. Те малки до безкрайно са, чак би се усъмнил. Но ако срещнеш ги, нали, не ги издавай ти, Но ако срещнеш ги, нали, не ги издавай ти. Но ако срещнеш ги, нали... Профилмс представя Сръчковците. Чадърът. Защо не работи? Ще разберем, колега. Първо ще изключа подемника, иначе... Сръчка, най-после дойде. Къде беше? Търсих си чадър. А? За какво ти е чадър? Днес ще вали като из ведро. Това пък откъде го измисли? Чух го. Тръгваш ли вече? Да, първо трябва да измия колата. Ага, ще си взема чадър за работа. Знаеш поверието. Измиеш ли си колата? Ще завали. Майката на Том Тома само се е шегувала. С поверията шега не бива. Сигурна съм, че ще вали. Но няма страшно, щом имам чадър. Чадърите са древно изобретение. Те са на почти 3000 години. В Китай и Египет чадърите са се правили от листа, пера и хартия. Слугите ги носили за господарите си, за да ги пазят от слънцето. Когато чадърите дошли на мода в Европа, хората ги ползвали, за да се пазят от дъжда. Сгъваемите чадъри са най-удобни. Направени са просто. Краищата на плъта са свързани с спици. Като отвориш чадъра, спиците се опъват във всички посоки и разпъват плъта над главата ти. Автоматичните чадъри се отварят много бързо. Натискате копчето и чадърът се отваря. Дрехите ви са сухи, сякаш изобщо не вали. Неотвореният чадър служи и като бастун. Ако дръжката на чадъра също е сгъваема, чадърът се прибира в чантата, ако не ви е нужен. Така, контактите работят. И жиците са по местата си. Какъв е проблемът? Не знам, трябва да го тестваме. Сръчка, прибери този чадър. Има поверие за дъжд. Поверията са глупости. Манипулатор, дай ми отвертка. Разбрано, изпълнявам. Манипулаторът много скърца. Ето, значи скоро ще завали. Значи, че трябва да се смаже. Помогни ми. Секунда. Ще ти помогна. Благодаря ви. Оправихме и тази поличба. В крайна сметка ще завали, знам го. Вижте как са оклюмали цветята. Това не е ли поличба? Оклюмали са, защото Елисия е в отпуск. Колегата ми е забравил да ги полее. О, да. Да. Като свършим с ремонта, ще ги полея, обещавам. Ето къде е повредата. Трябва да сменим тази счупена част. Помогнете ми. Ще донеса нова част от склада. Огън лети ниско, нали? И каква? Когато птиците летят ниско до земята... Огън не е птица, но лети ниско, не го ли видя? Сръчка, донеси ми един чук. Прибери вече този чадър. Виж, в небето няма облаци. Защото все още е сутрин. Знаете поверието. Ако сутринта няма облаци, тогава след обед със сигурност... Стига, ние сме вътре. Горе има покрив. Тук няма да варим. О, заваля! Видяхте ли? Казах ви, а вие не ми вярвахте. Разходи се и разведри се, но дъжд вали пак навън сега. Но капките дъждовни
мога да. Поне няма да поливам цветята. Много си прав. Сме разходи се и разведри се и слънчево е нова сега. Но всеки то го знае и истина това е. Чадър, щом нямаш, за миг ще завали. Чадър, щом нося, с мен го нося. Ще го отворя и завъртя. Аз нося, чадър си нося. Без него аз не мога да. Обработка Студио Профилс.